Best for soil – зеленото и покривни култури. Практическа информация. Здравейте, казвам се Михаил и отглеждам покривни култури и култури за зеленото рене. В това видео ще научите как да ги отглеждате и защо те са важно средство за подобряване здравето на почвата. Покривните култури се култивират между прибирането на едната основна култура и засяването на следващата основна култура. Основните причини за отглеждане на покривни култури са защита на почвата от ерозия, повишаване на плодородието на почвата, подобряване на почвената структура, улесняване на инфилтрацията на водата и задържане на хранителни вещества в горния почвен хоризонт. Има няколко термина за този метод на отглеждане на културите и те могат да бъдат използвани в един и същ смисъл. Но има някои специфични разлики в отглеждането на културите, в зависимост от това каква е основната причина за отглеждането на покривната култура. Когато покривните култури се зауряват в почвата, те обикновенно се наричат зелено торене. Междинните култури се използват, за да се избегнат загубите на хранителни вещества, по-специално извличането на азот. Много различни видове се използват като покривни култури. Всяко от тях има специфични предимства и изисквания. Някои са устойчиви на измръзване и преживяват зимата, други измръзват лесно. Хранителните вещества, прияти от културите като зелено торени, се връщат в почвата, за да бъдат използвани от следващата култура. Трябва да сте добре информирани при избор на покривна култура, която да подобри сейтбообращението. Покривната култура с чувствителност като патогени, различна от основните култури в сейдбообращението, намалява общия потенциал на болестите в почвата. Базите данни на Best for Soil са много добър инструмент за определена на кои покривни култури се вписват най-добре в сейдбообращението. Кореновите ексодати и допълнителните органични вещества, осигурени от покривните култури, могат да стимулират микробната активност на почвата или да повлияят на състава на микробите в нея. И двата фактора стабилизират и засилват микробното разнообразие, което от своя страна може да намали болестите в почвата. Една основна група покривни култури са тревните видове, включително някои тясно свързани с зърнистите култури. Те се развиват бързо, а някои видове се развиват дори при ниски температури. Семената за тези култури са лесно достъпни във всички региони на Европа. Тревните култури могат да се използват не само за зелено торене, но и за паша или за хранене на животни. Повечето тревни видове са студоустойчиви. Друга важна група покривни култури са зелевите култури. Те са бързо растящи и затова са добри в потискането на плевелните популации. Някои се използват за намаляване на заболеемостта при обращение с зърнени култури, а други – за да се избегне извличането на азот. Някои от зелевите покривни култури са студоустойчиви, а други са чувствителни към измръзване. Друго предимство на зелевите култури са техните дълбоко проникващи корени, които спомагат за подобряване структурата на почвата. Бобовите видове имат предимството да фиксират азот и по този начин да осигурят това важно хранително вещество за следващата основна култура. Няколко вида бобови растения се използват като покривни култури, вариращи от детелината, която е с дребни семена до фии, който е с средни семена и фасул, който е с по-големи семена. Бобовите растения се представят най-добре в началото на сезона, и се използват най-вече в смес с други покривни култури. Има няколко бързо растящи вида, които обикновено се използват като покривни култури, като фацелия, елда и невен. Подробна информация за всички тези видове е публикувана в информационната брошура на Best for Soil. Покривните култури изискват също внимателно отглеждане като основните култури. Добре подготвените легла за семената са от съществено значение за успешното развитие на покривната култура. Прилагането на азот е особено важно за гарантиране на здравата покривна култура. Дори да са подобни на основните култури, азотът, оставен от предишната култура, трябва да се вземе предвид. Подготовката на леглата за семената е от съществено значение за осигуряване на бързо и лесно адаптиране на културата тя трябва да е съобразена с специфичните нужди на семената. Трябва да се използват здрави семена с висока степен на кълняемост, за да се гарантира успешното адаптиране на културата. За култури, отглеждани през лятото, може да е необходимо поливане, особено за бързо растящи видове като синап или сорго. Подбраните сортове трябва да са устойчиви на най-разпространените болести и вредители в региона, където се отглеждат. Някои сортове растения имат специфични белези, като например съдържание на вторични метаболити, които могат да притежават биофумагиционен ефект. Повече информация за биофумирането е налична в конкретно видео и информационна брошура. Някои покривни култури или сортове ще загинат през зимата, което спомага за по-лесното им заураване в почвата на следващата пролет. Такива сортове не са подходящи за зелено урене през пролетта тъй като те ще се разпаднат преди тяхното заораване на пролет. От друга страна, покривните култури, отглеждани през лятото, особено в Южна Европа, трябва да са устойчиви на топлина. Следователно, изборът на сортове, адаптирани към местните климатични условия, е изключително важен. Тъй като покривните култури също могат да бъдат приемни растения за почвени болести, Тяхната селекция трябва да съответства на обращението на основните култури, отглеждани с цел печалба. Тревните видове се вписват особено добре в системите за производство на зеленчуци, където не се отглеждат подобни култури. Зелевите култури са по-подходящи за съидбообращение с полски култури, където с изключение на маслодайната рапица обикновенно не се отглеждат други зелеви култури. За разлика от тях, те не се вписват добре в системите за производство на зеленчуци, особено в Северна Европа, където се отглеждат много зеленчуци от семейството Браси И накрая най-важното е, че изборът на покривна култура или културата за зелено торене зависи на първо място от причината, поради която се засява. Намаляване на болестите в почвата, предотвратяване на извличането на азот, предпазване от ирозия, повишаване на органичните вещества, Независимо от това, съвместимостта на покривните култури с сейдбо оборота на основните култури трябва да се проверява с помощта на базата данни Best for Soil.